Днес искам да си поговорим за нас хората, за човешкия фактор, за това какво вършим и какво грешим, докато правим едно от най-опасните неща в живота, а именно да управляваме автомобилите си. Едва ли всички в тази зала сте шофьори, но ми се иска да ви кажа, че най-типичното нещо за нас хората е да правим грешки. Помислете си за един ден колко много грешки правим. Примерно докато пишете на компютъра, може да объркате сумати букви, правописни грешки и така нататък. Те се поправят много лесно с няколко бутона, всичко е наред. Не така обаче стоят нещата, когато управляваме автомобила и допуснем грешка. И истината е, че грешките, които правим докато караме, са толкова много, че ще ми бъде трудно да ги изреда за времето, което имам. И аз точно затова избрах днес да говоря пред вас на тема, която обхваща и двете страни. Обхваща и нас шофьорите, но и нас пешеходците, казвам нас, защото когато слезем от колите си, ставаме точно такива, ставаме пешеходци. Моят най-голям страх като шофьор е да не направя такъв инцидент с пешеходец, защото знам, че ако стане такова нещо, човека ще бъде тежко наранен, може би дори убит. И оттам нататък вече моят живот ще се промени в една много грешна посока, в една много така объркана посока. Едва ли някога изобщо ще мога да излезна от психическата травма, която ще имам. И точно за това съм изградил някакъв начин, някакъв имунитет да се пази от такъв тип инциденти. А те стават много, повярвайте ми. В България всеки ден има по 10 инцидента регистрирани. Говоря регистрирани с пешеходци, което е много. България е малка. И в крайна сметка, в повечето от случаите тези грешки стават от двете страни. Стават от страна на пешеходеца, който не пресича където трябва, или пък от страна на шофьора, който там вече са много вариантите. Точно затова съм подготвил едно видео, което искам сега да стартираме. Да ви кажа, че ние като пешеходци имаме пълните права и предимство на пешеходните пътеки, но за сметка на това шофьорите не винаги подхождаме правилно към тях. И един от навиците, най-важни, които трябва да освои всеки един шофьор, е наближавайки пешеходната пътека да държи кръка си над педала на спирачката. Това е нещо изключително елементарно, но в същото време може да спаси доста човешки живот. И не за друго, а защото когато вече кръка ни е ето така над спирачката, ние вече сме скъсили спирачния си път с повече от 7 метра, просто заради това движение, което иначе трябва да направим, ако в последния момент решим да си местим кръка. Защото това е някакво време, през което време колата върви. Един от честите инциденти, които стават, са точно надволентовите пътища. Когато един автомобил спира и покрива изцяло пешеходеца, а ние го забелязваме едва когато вече той излезе от периферията на тази кола. Но много често тогава вече е късно за спиране. Гледната точка на пешеходеца е много сходна и тя. И той, тръгвайки да пресича, не вижда по диагонал застанал автомобила, не вижда, че отзад идва друга кола. Такива ситуации в реалния живот се случват изключително много и за съжаление това е една от основните причини за инциденти върху пешеходни пътеки. Там, когато задния шофьор не разбере причината, поради която спира шофьора отпред, обикновено се стига до точно такива неща. Това, което трябва да правим ние като водачи е, наближавайки, виждаме ли, че другата кола намалява, намаляваме и ние без значение дали виждаме човек или не. Искам също да ви алармирам за един друг много често срещан проблем. Това е точно спирките за градския транспорт. Случва се понякога бързащи пешеходци да слезнат и да тръгне да пресича, без да се замисли, че всъщност в съседната лента може да се движи някой автомобил. Много по-опасно е, когато лентата е една, ето виждате автобуса е спрял на спирка, пък има шофьори, които тръгват нетърпеливи, искат да минат, спестявайки някакво време. Това време обаче със сигурност не е толкова важно, ако стане инцидент след това.
малките квартални улички. Нещо, за което е много важно да бъдем внимателни като шофьори. Скоростта най-вече, с която минаваме покрай паркираните автомобили, не трябва да бъде висока в никакъв случай. Просто защото винаги има риск някой да изскочи между тези автомобили. И много опасно друго нещо, паркиран автомобил пред пешеходна пътека. Пешеходецът тръгва с намерението, че абсолютно предимството е негово, обаче не знае, че ние не го виждаме. Затова трябва да си изградим навики за правилно наблюдение. Тук грешката беше, че нашия шофьор не се огледа преди да направи левия завой и буквално в последния момент пред него се оказа пешеходеца. Докато като направи първо и второ завъртане на главата, виждате вече при второто завъртане, вижда, че има човек там, въпреки че вече след това той за момент се скрива зад колата, която излиза от пресечката, няма опасна ситуация, защото знае за неговото присъствие и няма как да бъде изненадан. Понякога се случва дори нашия собствен автомобил да ни скрие пешеходец от погледа. С тези колонки, които имаме на предното стъкло, те буквално прикриват хората, които искат да пресичат в един определен момент. И ако ние в този момент просто хвърлим едно око и не се огледаме достатъчно задълбочено, има опасност да не знаем, че там точно пред нас някой вече си пресича и то на място, на което му е разрешено и човека е с пълното си предимство. Опитвам се да ви изборя опасности, които може всеки един от нас да попадне и като пешеходец, и като шофьор, за да може, знаейки за тези опасности, да бъдем по-осъзнати. Когато подхождаме следващия път за някое кръстовище, за някоя пешеходна пътека, да направим наблюдението ефективно. Да го направим така, че да сме 100% сигурни, че сме обхванали цялата така периферия около нас и че тя е чиста. Не трябва да ни мързи да си въртим главата. Нали? Някои хора карат и въртат само очите. Не, спокойно може да завъртим цялата глава, да огледаме колкото се може по-голямо пространство. Естествено, пешеходците не винаги пресичат където трябва. Много опасно е, когато го правят на такива високоскоростни пътища. Още по-лошо е на тъмно или вече е такова сумрак, свечеряване, тогава не се виждат добре. И малко хора знаят, че всъщност светлоотразителните елементи по дрехи, по чантите на децата, те правят видими пешеходеца от 150 метра. Докато с тъмните дрехи те са почти невидими, да не кажем, че ги виждаме едва в последните 7 метра. И реално това е един от много честите проблеми с децата. Децата, които не са облечени с светлоотразителни елементи по тялото си. И независимо обаче дали тия хора пресичат правилно или грешно, на червено или изкачат между колите или каквото и да е, най-важно от всичко е да запазим здравето и живота. А белята става доста лесно. И сега е момента да ви кажа, че аз като автомобилен състезател съм направил доста белички инциденти. Имам и много тежки катастрофи. Една от тях беше точно на ралито тук в Самоков. Може би най-тежката ми катастрофа. Но това, което обхваща всички тях, е едно усещане, че веднага след самата катастрофа си казвам, ей, сега да мога малко така да върна времето назад и да оправя грешката, нали? Да не съм тук в пропаста, а да съм си пак на пътя и да си карам. Не става, приятели. Това, което обаче става е, докато ние сме осъзнати, отговорни и така в добра кондиция и в добро здраве, да пазим всичко, което е свързано с управлението на автомобила, така че то да бъде безопасно. Може да го спрете видеото. Искам да ви кажа откъде изхожда проблема. Най-вече от това, че ние хората много обичаме да си приписваме качества, които не притежаваме. Такива качества са, например, аз мога, докато карам, да си ровя в телефона или да си цъкам нещо. Мога. Защо мога, не знам. Просто съм решил, че мога. И сега си представете, че докато аз гледам в телефона, нали, моята кола върви,
В този момент между колите притича някое детенце. Тогава ще разбера, че не мога, но няма да мога да върна времето назад. Това, което мога, е да оставя телефона някъде настрани, докато карам и като стигна да цъкам в него. Друга грешка, много често срещана. Аз мога да пия две бири и да карам след това. Мога. Пълна самозаблуда, пълна така грешно мислене, грешно разбиране за живот. Не, ние не ги можем тези неща и трябва да бъдем максимално честни спрямо себе си. Колкото по-честни станем, толкова по-безопасни ще бъдем. И тъй като вече съм на път да завърша, искам да ви кажа, че никой не излиза от вкъщи с намерението да прави катастрофи. Никой. И въпреки това, всяка вечер, когато си пускаме новините, ни заливат с човешки трагедии, с хора, които са загинали или пострадали, или така преживяли някакъв инцидент. Тези хора също не са имали намерение да правят катастрофа. Най-важните неща, за които искам да споделя, и с това наистина завършвам, е правилното отношение към шофирането. Шофирането е дейност, която ние трябва да уважаваме и да я правим така отговорно, а не пренебрежително. Трябва да имаме план за всяка една маневра. Аз съм сега тук с колата си, но моите мисли, моята идея е много напред. Следващото кръстовище вече обмислям как да се простроя и какво да направя. Оглеждам пешеходците отстрани. Трябва да имаме резерв от всичко. Резерв от скорост, резерв от дистанция, резерв от път, дори от мощност, от време. Когато тръгвате някъде, дайте си малко резерв, за да не бързате и да не се налага да поемате излишни рискове. Разбира се, трябва да уважаваме скоростта, колкото и банално да звучи, тя е причината за тежките пътно-транспортни произшествия. Моята работа е била 20 години да карам с колкото се може по-висока скорост и много добре познавам нейните и предимства и недостатъци. Недостатъците са, че когато претърпите инцидент с висока скорост, със сигурност има поражения по вас. Ние хората не сме еволюирали за такива тежки удари. И разбира се, човеци, опитвайте се да се усъвършенствате. Защото, както допреди няколко години само цъкахме по копчетата на телефона, така и автомобилите вече са се развили и са станали горе-долу, като тия телефони, които държите в момента. Тоест, карането на автомобили тогава е било едно, техниката на управление е била една, сега е доста по-различна. Опитвайте се да знаете какво се случва с колите, опитвайте се да разбирате добре процеса на управление и най-важно от всичко винаги да стигате там, за където сте тръгнали. Благодаря ви!